Здравейте, уважаеми зрители! Днес в това предаване ще говорим за театъра. Гост в студиото е доктор Орлин Стефанов. Добре дошли в студиото, господин Стефанов. Благодаря, радвам се да се появя в това приятно студио, да се обърнем към нашите, надявам се, заинтересовани зрители. Кой е доктор Орлин Стефанов? Роден на 19 декември 1945 година в София. Започва актьорско майсторство в Витис, но след третия семестър се прехвърля специалността театрознание, което ще я определи по-нататъчната му съдба и творчество. Тази специалност се изучава театрознание единствено в Съветския съюз. Доктор Орлин Стефанов е написал книги. Един тиранинът от Софокъл, неразгаданите значения на една велика трагедия, Антигона и други. Автор също е за нов прочит на гръцката класика, издадена през 1993 година. Екология на духа или изкуството и идеокрация. Вие ще поясните тази дума. Издадена 1997 година и една от последните книги. Това е когато изкуството е откровение. Какви са вашите откровения? За мен театърът е най-висшето изкуство. Това е казано и в много трактати, в много изследвания, тъй като в него се съсредоточава и литература, трябва да има пиеса, и художествена постановъчна дейност, декори, костюми, грим. Разбира се, музикален съпровод участва. Това е така нареченото времево, пространствено времево изкуство. Ако да кажем, че го представя само в плосък вид изображение с бои, скулптурата с обеми, музиката с ноти и звучене, тук всичко се синтезира и събира в един феномен – театър. Поради това аз си обичам театър, естествено, но същевременно трябва да кажем, че както всяко нещо в света, има театър и театър, любов и любов, изкуство и изкуство. И когато изкуството е откровение, последната книга, сборник от мои студии, я нарекох тъй, за да се разбере, че има водораздел. Когато изкуството е откровение, можем да говорим за същинско, за прозрение в художественото творчество. И за голяма жалост трябва да сме наясно, че има водораздел, когато изкуство е формата за прокарване на непрозрение, на фалшиви ценности, за облъчването на човешкия род, на младите, разбира се, в това число, предимно сега и тези похвати, тази живописност или подвижност, или голяма музикална раздвиженост, особено съвременните средства, дава такава фактура, която грабва въображението, но за жалост, за да го покори и подчини на нечисти цели. Тогава изкуството не е откровение. И ние можем да говорим за печални явления и да бъдем съответно критични, взискателни и дай Боже да подсказваме с аргументи, а не само с клетви и декларации, онази уязвимост на творците, които са понечили да обслужват статуквото или да ни създават фалшиви кумири. А те са от древни времена и до наши дни доста много, за които ще говорим, и това са имена, за които столетия, може би хилядолетия, като че ли не си говорило.
ни си откроявали някакви моменти от живота и творчеството им. Така ли? Според мен, във всяко, както споменах, движение и течение и смисъл, има двойственост. Да кажем водата. Без вода ние не можем да съществуваме, нито да се напием, нито да си изготвим, нито да си изперем или изкъпем. Водата е важен съставка на всичко. Нашия организъм съдържа не знам си колко процента вода. 70%. В същото време, да. Ако се обезводним, направо умираме. В същото време водата е в или от порой. Ние не сме взели мерки своевременно. И каналите се получава стихия от същата тази вода. Не случайно споменах за тази двойственост и при любовта, когато тя е спонтанна, когато е продиктувана от нашето естествено влечение към другия, защото го ценим като личност, крилява. Да намерим себе си в любовта, а не да употребим човек като предмет, било продажна любов или така насилническа, не дай си Боже, да се случи на нас и нашите близки. Тогава можем да говорим за пакостния феномен на същите сякаш потребности на човек. В тази логика можем да правим водораздели и взискателности и в театъра. Ето, вие споменахте за прикосновени някои имена. Това са трактатни наследства от древността дори. Ние трябва да бъдем много и много взискателни. Когато видим творби, които сме наследили човечеството, художествени прозрения, същия този Софокъл, който е мое конче любимо и тема на дисертацията ми за Едип тиран, вие неправилно прочетохте Едип, Едип, името на владетеля на Тива, който е толкова емблематичен, така влязъл във всички пластове на културология, на философстване, на психоаналитически модели, че е просто знаменит. Но в същото време, когато този герой, участник в две от знаменитите трагедии на Софокъл, Едип цар, го наричат, после ще уточним защо само го наричат, а всъщност е Едип тиранинът, и той участва, разбира се, и в Едип в Колон, е главният герой. Този цар и владетел на Тива е взет на въоръжение от фалшиви представи, от парадигми, както е модерно да се казва, с които се подменя логиката на художественото развитие на този самия образ и смислите на човешкото съществуване по-начало. Откъде е тръгнала тази идеализация? Ами да речем, със сигурност е фиксирано от Аристотел. И ние, когато казахте за тази критичност, която е необходима, стоим с ръце по кантовете при всяко споменаване на великия Стагирит и си затваряме очите за наследеното в трагедията отношение и обрисуване и поведение на този герой и решаваме, че както го е нарекал Аристотел за идеален съвършен владетел в поетиката, той си е такъв и прекрасен, а ако се случи с него происшествие, това се дължи на съдбата, която е предначертала тези постъпки и че никаква вина или заслуга дадения герой няма. А това подменя същността на театъра. Когато героите действат по някаква предпоставеност, не можем да говорим за онзи драматизъм и конфликти и сблъсъци, заради които после се разплащат героите с развръзката и трагичните последствия. Без това няма театър, защото нямаме прозрението и откровението да бъдем взискателни
Та, по логиката на думам ти дъще снеш ли се снахо, да си думаме ние за художествените герои и да се сещаме за нашия живот и, как да кажа, провали, погрешни стъпки и позиции, разбира се, заради които бихме се провалили подобно на тези герои, които току-що сме видели въплатени на сцената или в художественото произведение. Така че примерът с фалшивото тълкуване на Аристотел на тази трагедия, мисля, че е убедителен. Ние имаме работа с един герой, ако четем пиесата, и с друг, ако я възприемаме през призмата на тълкованието от сякаш толкова авторитетния философ и мислител на древността Аристотел. Толкова столетия са минали. Не се намерил човек, който така да разгледа нещата отвътре и критично. Минали са хилядолетия направо и на пръв поглед е много, как да кажа, нескромно или самозвано звучи вашия съвременник тук и покорен ваш слуга Орлин Стефанов да се обяви за тълковач на нещо, което е минавало през погледа и покрай ушите на толкова много поколения тълкувачи и възприемащи, четящи творбата. Но, все пак някой трябва някога да го каже, нали? Ето, нека това да съм аз. Но пак казвам, тук го казвам единствено, защото се взирам в това, което е написал великия Софокъл. А не в това, което е тълкувано и фалшиво е привнесено от тълковачите. Какво казва той? Героят самия се изповядва, ето аз вика съм спасил вашия град. Но той не се спасява от бедата и от чумата, която върлувала в Атина. Четем, че в Атина върлува не чума, а петнистив. И фактически в Тива, по думите на героя, огненосния страхотен мор. Значи имаме пряка аналогия между ситуацията в Тива, градът, където се разгръщат съдбата на Едип, и Атина, местото, където се съчиняват великите трагедии и където е представена Едип по времето именно на Пелопонеската война, когато градът страда от огненосния мор, петнистия Тив. Такива са аналогиите и ние трябва да видим трагедията като отражение на онова, от което са страдали съвременниците на самия Софокъл. И тогава ще видим драматизма на героите и характерите, техните заблуждения и илюзии, за да се стигне до трагичната развръзка. Без характерите, без техните провали, ние не бихме могли да стигнем до прозренията на Софокъл. Да, но на кой език вие сте чели? Аз съм чел преди всичко на езика на смислите, които са ни завещали. Аз не владея древногръцки, елински език. Но има толкова много преводи. Същевременно взимам трагедията в оригинал. Българските букви поначало приличат много на гръцките, а и сме ги учили по тригонометрия, да кажем. Достатъчно е да се разчете 2-3 думички, за да се направи сравнение. И ето. Отгоре се казва в оригиналната версия, нали, на древногръцки език Едипус Тюранус отгоре. В преводите гледаш Едип цар. И решаваш, че може би съвпада. Не. Вътре нито един от героите не се обръща с думичката от заглавието. Никой не казва тиранино мой как спа. Какви сънища споходиха вашата светла тираническа глава. Защото главата на питащия ще бъде отделено от раменете, казано иначе. Всеки казва в репликите, прочита се там, където има царю или владетелю и това, аз гледам как са се обърнали героите, но героите зависят от владетеля. И те не могат да не си криват душата. А авторът не зависи от героя си. Той дава истинската картина. И затова казва Едип тиранинът. Ние сме сменили на Едип цар. Защо? Изглежда,
Ни е страх да видим тиранията до край. Изглежда, докато сме тълкували, моите предшественици да го кажат така, сега, аз ако твърдя това, което е казал Софокъл, ще засегна моя си владетел. Аз съм при него на храна. Придворен мислител, възпитател на неговите деца, примерно Аристотел, най-голям. На всички времена, Александър Македонски, който е бил дете, син на Филип Македонски. И той му каза, възпитай синът ми. Направи го велик владетел. И ако той адекватно разгледа един тиранин и казва, бе, велик владетел, аз ще го направя и тиранин, нали, владетел. Какъвто той всъщност става, но я виж какво би го чакала съдба. Какъв тогава възпитател ще ми бъдеш, ако ми казваш какви опасности? Аз те няма да ни засегнат. Ние ще прескочим този трап, ти го възпитай така, да побеждава, да наказва, да насилничи, ако трябва, нали, да покорява, да бъде владетел, да има роби и покорни хора. И той си изкривява душата. И казва, Едип е прекрасен, защото е владетел. И почва оттам тази инерция. Но понеже стана дума за инерция, аз ще ви кажа, че дълго време, едва ли не до преди няколко века само, се е смятало и се е твърдяло и се е приписвало, че мухата има 8 крака, защото така бил написал Аристотел в някои от трактатите, аз не съм проследил къде. Но как 8? Той има всяка муха, като всяко насекомо, независимо от кой вид е, дали ще е голяма, по-малка, дребна мушица, по 6 крака. И никой. Ето вие ми казвате, защо никой не се е сетил за това, което аз говоря за травмата, но там е по-зашифровано. А когато дори при мухата никой не си е позволил да атакува авторитета на Аристотел, преброявайки нозете на тази муха, да види, че те са все пак само 6, въпреки че той е написал, че са 8, не знам по каква причина или късогледство. Ето такава догматика, такава инерция владее в човешкото познание. Така че няма какво да се очудваме. Аристотел си е приет, че е безподобен, че е авторитет и всички козируват. Аз нямам тази черта в характера си, за това си позволих. Усъмня. Както е известно, има и такъв девиз, подлагай всичко на съмнение. Ето защо да не подложим на съмнение Стагирит. Наистина, съвременният човек интелектуално трябва да има за висша цел проясняване на зависимостите, нали така? Да. И на дълбокия смисъл на нещата, за които всъщност ние сега и говорим. За театъра в миналото, днес и какъв е бил театърът в Древния Рим и в Елада? Много възгледи има. Ние, за жалост, не можем да бъдем свидетели. Няма видеозаписи или нещо подобно. Но, че театърът е бил официозно така начинание. Трябва да се намери как.
Това е едно от най-скъпите изкуства, може би киното, нали, сега е трудно да се постави цял филм, особено ако той е някакъв екшен, блокбастер, както ги наричате, така нататък. Но една театрална постановка предполага много средства и за да се вложат те, очевидно тогавашните инициатори на театралните действия са имали свои цели и задачки да ги решат, социални и прочие. Много от данните сочат, че желание и поначало поощряването на изкуствата се извършвало по тази линия с цел да се създадат някакъв вид отдушници за настроенията, за нравите, за някакво успокоение, за хармонизация на социалните слоеве. И чрез такива празненства, дионисиадите знаменитите, когато са се организирали празненствата и състезанията между драматурзите, се е разчитало цяла, разбира се, свободните граждани да съберат на потресаващо построените, това е просто непостижимо, с тяхната акустика, огромна архитектура, камен на открито да се чува всичко и там да се извършват тези действия. Разбира се, пак казвам, имало е официозно предназначение за празничност, за илюстрация на митовете, за съдбата, как може да разпорежда с така, живота да бъде зависим от начертането свише. Обаче, когато започва състезанието, когато драматурзите трябва да спечелят човешкото зрителско внимание, да се гласува за това, кое е било по-увлекателно, интересно и е грабнало, и да казват, този ни хареса, този по-малко ни хареса, а този най-малко, и тримата драматурзи биват градирани по класация някаква, значи ти трябва да бъдеш съответстваш на това, което хората ще ги развълнува. И започва еманципирането на театъра. Ти пишеш пиеса, за да можеш да грабнеш тези хора, разказвайки им истини. И тези истини вече могат да не са от полза за владетелските родове, или за кастата, или за предприемачите театралните, така да кажем, или хорегите, както им са раздавани възможности със собствени средства да финансират театралното представление и да се изявят като социално ангажирани в социума. И ето е тази отново двойственост. Театър предназначен за обслужване на елита и реалният театър Този водораздел е много категорично посочен и се кане да напише студия, точно така е назована. Театърът на Полоний и театърът на Хамлет. Ако четем внимателно пиесата на Шекспир, ще видим, че всъщност актьорите биват докарани с знаменитата мишеловка, когато кралят си издава, че той, подобно на героите в сцената, е предизвикал смъртта на брат си, на стария Хамлет, а принцът помолва актьорите от тази трупа да инсценират подобно умъртвяване, както разбира, че и неговият татко е бил убит. Но театърът, трупата на тези комедианти е докарана от Полоний и той казва, чакай, принцът е много меланхоличен, ние ще го развеселим с танци, с подскачания, с задявки и нека така малко човека, нали, дет се вика да живне, защото прекалено много тъгува за баща си и сега това създава лошо впечатление в двора. Нека вика да докараме тук
театър. Пренасочен талантливо от Хамлет с 2-3 корекции, казва не, тук това и внимаваме с хората. Какъв е този театър? Що за нещо? И хуква навънка, нарушавайки театралното представление. Ето ви два театъра, така да го кажем, Полониевия и Хамлетовия театър. Вие говорите за изкуство и за подменяне на изкуство, т.е. приспивателно изкуство. Сега скоро, т.е. предстои и аз се готвя така на едно-две места съм поканен, във връзка с Деня на будителите да говорим. Среда в училищна, наистина голям и светъл български типично празник. И вие ще говорите за будителите. Аз ще говоря за будителите на 1 ноември е празник. Но за това, че под будителско було се маскират понякога и приспиватели в духовен смисъл. Ето този водораздел, будителство и приспивателство, го откриваме и в театъра в най-чист, защото похвати, пак казвам, на наистина забавни и атрактивни неща, има възможност тази атракция да остане чиста и самоцелна и приспиваща и напротив, би могло с тътене на силното въздействие, което са високите образци на изкуството и театрално, нали,
човешките съвести и съзнание. Тоест, във всяка епоха духовните ценности са били в противовес с политиката. Прагматизма и така нататък. Точно така. И това се оказва в крайна сметка най-висшията полезност и прагматичност. Хората да са в съгласие с човещината си, защото иначе пряко възприетата полза на как да кажа, забогатяването или властта се оказват толкова и толкова коварни. И тук не можем да си спомним за потресаващото Александър Сергеевич Пушкин, понеже стана дума, че съм завършил в Санкт-Петербург, тогава Ленинград. Една малка корекция. Театрознание се учеше и в България. Нулева година, когато аз трябваше да се прехвърля. Да. И понеже реших, че актьорството може би е добре, но по някакъв начин е много зависимо. Аз усетих изведнъж в тези 3 семестра. Че просто едва ли не е важно и какви чорапи си сложиш, как си облечен, дали си моден в момента, кого как си погледнал, дали си готов, така да се каже, да го изчеткаш. И лесно можеш да станеш заложник на подобни настроения и зависимост. Човек приема риска, примерно както аз дълго време да съм на свободна, предимно доходи практика, но поне това, което напиша, ето тия книги, които споменахте, или пък студии с
позволявам тук да напиша, да излеза или пък да поместя вече в интернет. Слава Богу, има свободна медия за пространство, блогът си. Там отговарям. Което съм написал, за това, което внушавам, за това, което съм възприял със съзнанието си и което се надявам по някакъв начин да пребъде, да не остане преходно и театърът за жалост е много преходно изкуство. Но той съществува от античността, минал средновековието, ренесанс, за да стигне до нашето съвремие. Аз съм убеден, че ще пребъде. Аз говоря за това, че театралното представление, феномена на дадения спектакъл има ограничен живот. Той е силно. Си с последствията да преобърне душите и да спечели хора за истината, това дай Боже. Силен и с това, пак казвам, да ги разврати с външни ефекти и да ги приспи, но цялата тази сила е моментна, тя е докато трае представлението, не можеш да си прочетеш после книгата, както ако е написано слово, не можеш да си пуснеш музиката, ако е зафиксирано в ноти и дай Боже добре изсвирено. Тоест, театърът в този смисъл е пространство-времево, но и времето свършва. И пространството се затъмнява и на следващия ден друг спектакъл и прочие. Друга актьорска работа и роля. И тук именно е коварството, че актьорите, горките, режисьорите, това число също много се стараят и се стремят да си вербуват свои алилуйчици, свои хвалители, защото ви каквото напишат, все пак това ще остане. Ще прелисташ си, направя изрезки в една папчица, как съм играл прекрасно и се е харесал на еди кого си. И това е особеното коварство на театралната критика и изкушението тези мои колеги да бъдат приобщени към даден кръг, да са дежурни хвалители или пък съответно, ако някой от другия кръг е черен, той е от моя, аз и така нататък. Тоест, зависимостта продължава, ако си решил да
се въртиш като ветропоказател. Ако си решил да пишеш нещо за по-трайни времена, нещо, което си изстрадал и това, тогава също приемаш своя риск и напред и нагоре. Доктор Орлин Стефанов, един от малкото, а може би и единственият, който снема хрестоматийния гланц от, вече говорихме за Аристотел, от Платон и Да, Платон други. също е от тази компания. Между прочим, в философския фолклор, да го речем, или в знаменитата картина на Рафаело Санти, където философските школи са представени с водещите имена от тогава, Платон и Аристотел на първо време, Зенон, Демокрит и прочие, знаете тази атинската школа, показва Аристотел сочи земята, т.е. реализма тук, а пък Платон към небето, божественото начало. И ето, съществува такава представа, че те са противоположни в начина си на философстване и светогледните си представи. Обаче не е така, защото и двамата ратуват и търсят мотивация за съхранение на робовладелството на един доста, така, как да го кажем, нехуманен строй, който все повече изживява себе си, особено в Аристотел, който живее малко по-сетни, и се вижда, че това е предразпад, че няма напредък, че всичко се тъпче на място и търси новите претексти. За това той променя начин на философстване, за да го нагоди към променилата си действителност, но със същите цели. Затова и Платон и Аристотел, както се казва, са дренки от един дол. Хора, които обслужват статуквото, иначе обречено само по себе си. Иначе и сега ще срещате в блогове, Платон основал академията, друг еди, какво си възхищение. Но тези академии са били предназначени за обучаване от същия елит на хора, които да могат да газят, така да се каже, другите, които вече понадигват глава. В този смисъл съм готов да бъда критичен и към Платон, затова една от студиите ми, която препечатвам редовно, още на времето за нов прочит на гръцката класика я предложих, студията за нормативната естетика на Платон в неговата идеална държава. Тоест той създава такива норми на своята естетика, от която, между прочим, изключва театър. Това също ме постави на щрек. Казвам, чакай, ако е истински, същински философ, той трябва да разчита на театър, където има конфликти, сблъсък, истини. А той го зачерква. Що си идеална държава? И човек трябва да може да разплита чорапа. Тогава бях по-така млад, по-малко готов към критичност, но това ме събуди. Викам, не може. Зачерква театъра, комичното било настройвало на смешно и жалко, пък другото към сълзливо, няма да имало добри идеални войни, ако почват тук да плачат както... Ама какво значи идеални войни? Идеални убийци на полето? И когато дойде ред да размишлявам за катарзиса на Аристотел, една друга категория, която е обрасна с толкова много употреба неправилна, че човек му се изправят косите, като си го как е било възможно. Аз проумях, че всъщност той иска да се очистваме от страх и състрадание с малката и коварна цел, всъщност коварна, за да се създадат безтрепетни войни, които не се страхуват за своя живот и не се страдават на онези, които е наредено да бъдат посечени в боя, оковани в вериги, отмъкнати в робство, чието имущество трябва да бъде похитено. Коли, режи, отвлачи и това е положението. Без страх и без състрадание. Една страшна задачка, която той представя пред театъра, не за да е жив на сцената, защото там това не може да се постигне, тъй като там конфликтите и колизиите са нагледени, и когато излиза Едип с избодените очи и казва, аз бях ужасен, когато Креон отива и казва, отведете от тук безумния мъж, който тебе жена и тебе дете неволно уби. О, как греши умът заблуден! В ръцете ми всичко погива! И това казано на сцена вече не може да се префасонира. И той за това проявява театрофобия. Той иска да няма жив театър. Да не се въплатяват на сцената тези неща, защото, видите ли, това било чуждо на изкуството. Казано е в поетиката и минава пред погледа на всички познавачи, тълковачи, преводачи
които прекрасно знаят древногръцкия език, елинския, обаче едно е да знаеш езика, друго е да вникнеш в това, което е казано зад думите. Ето защо тълкователската активност е незаменима, а преводаческата, дай Боже, всеки му да знае колкото може повече езици. Знаели си ги хора с по десетки и не са проумявали нищо вътре. Смятам, че докато така да разказвам своите открития, съм ги доказал с логиката на размишленията, а не само с голата ерудиция на факти, данни и познания. Господин Стефанов, вие сте автор на редица книги, все свързани с духа, с театъра и със своя интерпретация. Дори вие встъпвате в понякога, не понякога, а може би често в конфликти с други критици, които имат друго разбиране и по друг начин гледат на нещата. Ами, самата истина ме кара, аз не съм непременно конфликтна личност, просто съм, може би, безстрашна личност и ако трябваше приема конфликта. Ето, един от кумирите, които споменахте, един от кумирите, за които съм готов да се спра по-подробно, това е Жан-Жак Русо. Много са апологетите на Русо. От моите съплеменници, той почти не е сънародник вече, Цветан Тодоров в Франция, той горкия Кади Тамян по всеки. Господи, човек се хваща за главата. На първата страничка, на основния му трактат за принципи на политическото обществен договор или принципи на политическото право, той казва, сега ще изчета тези изречения, ги знам наизуст, защото повечето и от сън да ви дигнат ще кажа, човек се ражда свободен, но навсякъде е в окови. И се спира до тук. Някой може, впрочем има още на изречение, някой може да се смята господар на другите, но сам е роб повече от тях. И край. Дори Бъртран Ръсъл спира до тази половинчато прекъсната мисъл на Жан-Жак, а продължението е следното. 2 двойки изречения, въпрос и отговор. Как е станала тази промяна? Значи да се роди свободен, а после да си в окови. Не зная, дига ръце Жан-Жак. Какво може да я узакони? Мисля, че мога да реша този въпрос. Значи достатъчно е само тук да се взрем. Ама без катарактата на апологетиката и ореолите, нали? И си задаваме веднага въпроса. Как ще узаконяваш ти нашето поробване? И той се нагърбва, и в това число и с театъра също разчита като средство, да ни заковава при тези застинали представи така, че да сме като роби, да ни е сладко, да ни е приятно, че сме поробени и прочие. И пише обществения договор по-нататък. Ето ужасът на догмите. Защото при Русо има следната мисъл, която е просто потресаваща. Как вика естеството? Да, естеството вика е против равенството. Но вика със силата на законите, ние трябва да го гарантираме. Но как така? Ако ти със силата на законите гарантираш нещо, което не съответства на естеството, значи си насилник спрямо обществото. Естеството, спрямо и в това число, разбира се, обществените зависимости. Насилие. При това обречено насилие. Защото ти закона не можеш да отмениш. Ти можеш да го подменеш с насилието и с многото беди и трагични последствия, защото в крайна сметка естеството ще надделее. И наистина, за какво равенство може да стане дума, когато всеки не може да бяга еднакво? Един е талантлив да бие с левия крак и да вкарва голове, трети да пази с ръце на вратата, защото е вратар, има рефлекс за пазене и да не му вкарват голове. Няма равенство. Има призвание, има възможности. Има един може да свири, другия да слуша музиката и дай Боже. А ти нищо не разбираш, защото не можеш да свириш. Не, аз не мога да плета половери, но разбирам кога един половер е качествен, нали? Не мога да свиря, но мога да подскоча, когато неверен звук изтръгне някой уж свирач. С други думи, всеки на своето поле, мисля, че го е казал това и нашия гений апостол на свободата, умният с ума, другия с труда си, трети с това, да бъде полен, който няма равенство.
Има еднаква устременост към човешките същности, които са неравни, но, дай Боже, адекватни на това, което сме, а другото е насилие. И, съответно, Жан-Жак Русо трябваше да бъде покосен от моята критична мисъл, че каже да ма как смеете. Ето смея, защото той е написал неща, които са пакостни и които, ако им ги следваме за чиста монета, стигаме до такива трагедии, като, примерно, същата тази Велика френска революция, която говори за свобода, равенство и братство, но разбира се влага, за да се реализира тя друго съдържание в свобода, че сме свободни като личности, че сме равни пред закона, че братството между всички хора, а при Русо няма братство, после е долепено за украсяване и за мобилизация. Обаче на гилотината летят всички уния, които не са съгласни, и в това число дори този, който малко преди това узаконява върховното същество да има култ към върховното Робеспиер, и той пада на гилотината няколко месеца след като е прокарал през конвента своята догматика за върховно същество, което иска да бъде, разбира се, самия той. Той, между прочим, участва в костюмите от Древен Рим, в специално представление, където той е върховно същество и в такава декорация. Винаги театралните средства са използвани за пропаганда. И не случайно онези се предрешават, нали, в фригийските калпаци, шапката на революционерите и на Франция. Мариана е облечена с такава шапка, фригийската калпация от уния времена, епохи. Такова едно търсене на кумири в миналото, чрез обаче театрализация на само външни някакви белези, която да бъде пропаганден хит, по-днешно казано. Така че тези кумиризации и посягания на авторитети са неизбежни, ако искаме да стигаме до истини валидни и непреходни. Иначе е насилие, а насилието над истината е обречено. Уважаеми зрители, нашият събеседник е доктор Орлин Стефанов. Говорим за насилието и говорим за изкуството срещу това насилие. А вие сте този, който яко се бори с своите книги, с своите спектакли на един актьор, нали? Да. В столична библиотека и на други места. Ами, какво да ви кажа? Аз просто жадувам за аудитория и се радвам, че сега тук съм поканен, за да се обърна с тези свои мисли и готовности, да заявя, че наистина моите моноспектакли съм готов да ги изнасям пред всякаква аудитория, но мога да разкажа с гордост как за Едип и Антигона, две творби, които се преподават в 9-ти клас на нашия гимназиален курс в българските учебни програми, и слава Богу, че се преподават. Но е ужасно, че се преподават догматично и неверно. И така явих се веднъж по покана в гимназията, хуманитарна гимназия тя, на Пловдив, Свети Кирил и Методий. И на децата преди това им е била показана книжката ми за Антигона от Софокъл, 25 века по-късно, ето как тя изглежда. Случайно си я беше купила една учителка от Варна, тя пък е споделила със своя колежка в Пловдивската гимназия, госпожа Попова. И тя ме покани. Децата, вика, преди това още били много впечатлени, че как може за тази далечна материя, преди 25 века написано, да се говори толкова непосредствено, ясно и човешки. И бяха сякаш така мотивирани да бъдат внимателни. Но все пак 2,5 астрономически часа вашият покорен слуга говори за древна Елада и за пиесите на Софокъл и децата не гъкнаха, аз пък не се сещам да им дам междучасие по учебному или антракт по театралному, и те стояха като приковани в моят монолог, театър на един актьор, без осветление, без някакво звучаване, декор и грим, а просто моите тълкователски размишления за тези велики творби. И даже накрая ми каза, понеже предстоеше една друга среща с десетокласните за Шекспир и Хамлет и за Сервантес и Дон Кихот,
те научили деветокласници, викат, госпожо, защо не ни оставите? Тя наистина голяма актова зала, но целите потоци нямаше, може би, да има място, дори да бяха решили. Нали ще аз да има господина още една лекция, така го нарекох, като е представление, всъщност после реших, че трябва да бяхме чули и тях. С други думи, децата не са се отекчили от 2,5 часа, бяха готови по-нататък да слушат. Сервантес, понеже се сетих, че пред десетокласниците също с интерес минаха размишленията ми. Ами, съвещанието на Сервантес е моят спектакъл за десетокласници, а и за колеги в градска библиотека също го произнесох. Той показва, великия Сервантес, лудостта на своя герой. Дон Кихот кръстил се, предишния беден помещик, Алонсо Кихана, дворянин, обеднял. Екзалтирал се, внимавайте сега, тук е страшно важно. И аз го разказвах на децата и те не поиска да излезат междучасия също. И госпожата каза един тревожен факт, но като белег за комплимент. Вика, 90% от децата пушат. Но след като беше междучасие и вие, аз ги помолих, викам, дали не оставаме, не излизаме, за да довършим, да не се разкъсваме. И те останаха. И каза това, че те не излязоха е най-големия комплимент, който мога да ви кажа, защото не академик, те, който ще да дойде, ако им е скучно, идва междучасие и излизат да пушат. Да пушат, деветокласници, ужасно. Но така или десетокласници, пардон. Но така или иначе, те хем останаха, хем аз ги впечатлих очевидно с това, че им разказвам. Как, ако повярваш, както Дон Кихот е повярвал и е взел за чиста монета внушенията на масовата некултура на неговото си време, защото масова култура термина не го приемам, това означава все пак някакъв вид култура, нали? За масите, но култура. Масова некултура. С онези рицарски подвизи, не знам си какви си магиосничества, това. А нима днеска няма подобни филмови, още по-ефектно направени подвизи, екшени, стрелби, Джурасик паркове, там Хари Потърства, и ако го вземе всичко това нещо за чиста монета, накрая отиваш да експериментираш като в Survivor и се обесва едно момче, друг решава да стреля като еди кой си 07 Джеймс Бонд и наранява своите съученици, не ми смъртно ги убива и учители. Това в Америка, тук пък вече се колят, убиват просто някакъв ужас, защото са повярвали на тези глупости, които им се показват. Дон Кихот за сега е смешен. На нас не ни позволяват и на учениците да видим тази смешност. Той е бил герой, прекрасен, въздишал за свободата и прочее. Обаче, когато той въздиша за свободата и освобождава синджири, роби в своята представа и неправдани, а това се оказват най-вулгарни и пакостни престъпници, каторжници, те го набиват, взимат му това, което е с него ценно, магарето отмъкват и това. Здрасти, пристигнахме, както се казва. Защо? Защото канонизирахме Дон Кихот, защото ни е удобно да виждаме прекрасния ах и ох, а не виждаме неговата лудост. И Сервантес казва. Това е след приключението в воденицата, за малко да ги натрушат там лопатите на мелничните колелета. Не в ветрените мелници, а в водениците те пътуват. Ушки ще ги пренася някакъв дух на някъде и мелничарите едва ги хващат с едни пръти, ги спасяват, лодката се натрушава. Къде бе? Как така? И реплика на самия Сервантес в романа. Самите двамата добичета отидоха при своите добичета. Аз не знам какво повече трябваше да напише Сервантес, да каже своите истини, които обаче ги зачерпим. Не, той е прекрасен. Прекрасен става той чак когато осъзнава на смъртния си одър и се връща отново в Алонсо Кихана. И казва, това са глупости. Аз вярвах на тъпоти, казва подашъл. Как сме? И ако моята вика племеница се ожени за човек, който вярва в тези неща, аз се лишавам от наследство. Но тогава той е смешен, защото какви са му оръжието? Ръждя са там някакъв меч, продупчено така, тук картонено. Ами сега, ето какви са оръжията, автоматични дори. Какви са конете? 300-400 коня има под капака на колата. И онака, който иска да се репчи с тази кола, се разбива в мантинелата, смачква хората до себе си и отсреща и стават трагични происшествия. На другия полюс. Пак Сервантес се показал. Прекрасните въздишки, умиления в така наречените пасторални романи, пантелки и прочи.
Това, което има за аналог сегашните сериали, бразилски или там какви са латино, напоследък вече и гръко-турски. Ама стига вече. Това са измислици, това са въздишки по повод на конструирани фалшиво герои, за да може сега да повъздишаме, да се пуснем по някаква сълза, а после да бъдем същите тирани или там мерзавци в самия реален живот. Това са псевдо усещания и отдушникови внушения. И Сервантес ни е предупредил на времето. Ние не му позволяваме и почваме други тълкованица. И когато взех един път в библиотечка на читалище Славянска беседа, имат филиал до Френската гимназия. И държа в ръка за ученика съкратено издание на Дон Кихот де ла Манча на великия Сервантес и си личи, че неговите странички, т.е. със собствен романа, в цялото му съкратен вид, не пипнати и така да се каже непрелиствани, личи си. А предговора на Ефрем Карамфилов, подчертаван, плюмчено, прелиствано, също си личи колко силно е копано по него. Защо? За да препишат готовите фрази, да си направят класното и довиждане. А там има именно тази патетика, която не съответства на завещанието на Сервантес. И аз изнасяме такива спектакли с тема завещанието на Сервантес, за какво той е завещал, а не какво ние вменяваме после, измуквайки от пръстите несъществуващи внушения. Такива внушения са много. И то сред интелигентите и в училище, за което говорите. Да, титуловани специалисти по педагогика, ерудити, бришат и преповтарят, както за мухата с 8-те крака, така и тук за прекрасните донкихотства и въздишки. И каква ти файда тогава от техните титли, от средства, с които им се плаща учебни литература и часове по преподаване, ами парите, които отиват за образованието, това са огромни средства за отоплените сгради, за охранените, т.е. охранителските фирми, за обличането и изхранването, за пазенето на тия деца, за жертвите, които се дават, отивайки до тия школа по кръстовищата. Всичко е ушким, за да се научат, а за да се научат на неща, които не стрелят за фалшиви представи. Уважаеми зрители, ние говорим за театъра, говорим за един голям период, за епохи, нали, когато се създавали такива произведения, както казват и фалшиви, подменяли всичко. Сега да се върнем към нашето съвремие, към нашия ден, да се върнем към българските поети, писатели, драматурзи по-точно, които ви отстоявате, в които, нали, вашите труди отстоявате непреходните ценности на Ботев, когото най-много обичате, на Вазов, на Гео Милев и на други български писатели. Да, това са обекти на мои специални студии. Ботев и академичните доктрини, специално за Христо Ботев. Апология в две питания за Гео Милев. Питанията си са по два повода отделни. Аз ги обединих в тази студия. Едното е с какво ни е необходим Гео Милев и достойни ли сме за паметта на делото на Гео Милев. Уви, отговорът е, че не сме достойни, че често пъти така, го подменяме. Разбира се, и Алеко Константинов тук трябва да сложим в талвега на пренебрегваните автори. Аз не мога да си премира с факта, например, че на тържествените проверки пропускат името на Алеко Константинов, който е жертва на атентат, а непременно поставят другата жертва на атентат Стамболов, когото той изобразил като герой на своите фейлетони, като един пакостен диктатор на своето време, който е направил толкова бели на българския народ, както казва пък Петко Славейков, и вместо да го ползва, вика го, смята, че държавата това съм аз, това е, вика, девизата на Стамболов. И възниква въпроса, защо отново е тази подмяна, вместо да вярваме в истините, които ни е завещал Алеко, Гео Милев,
Вазов не се гаси, той що не гасне, ние искаме да го изгасим, макар че ушким не гасне. Тоест, цяла серия от наши достойни предци, които обаче не ни уйдисват и давай да ги сменяме. Специално за Ботев. Казва се, че той, видите ли, бил против семейството. Каза го Милена Кирова, професор от Софийския университет. Защо? Защото в Странник иронизира човекът, който би се оженил, казва той, вземи си друга жена хубавица, изгората му в момента се жени на площада, добре. Не, вземи там на попа по Патрахил, по това и вземи си друга жена, хубавица, може грозна, сарказъм жесток, с имот. Народете си дечица и сюрмашка ги храни пот. Ето го завещанието, саркастичното, нали, иронията към подобни хора на Ботев. И завършва с потресающата мисъл, преценка. Тъй глупецът, тъй залита да търси добър живот и никогаш не се пита, човек ли е той или скот. Това завещание не им отърва. Милен Киров решава, че той е против семейството, защото с дебели букви почертава в книжката си психоанализа на българската литература. Психоанализа. Сънят на Медуза, така се казва. Излязъл 2 издания в Софийския университет. Обаче няма съответствие с това, което е в Ботевото стихотворение, защото, както казвам, той бил едиповски там комплекси, тя привижда, че оставал с майка си и така нататък, демек не иска друга жена. Пълни такива глупости. Спомням си в едно изследване на български текстолог, че в гимназиалните христоматии след освобождението изведнъж се почват да печатат хайдути на Ботев, без да казват думичката чорбаджия. 1 или 2 пъти там се споменава и това е мотива, защо Чавдар става хайдутин, защото при чорбаджията не иска да бъде аргатин. Обаче, понеже, казва този текстолога, той трябва да бъде представен по време, когато имаме чиновници чорбаджийски родове, те махат Ботев. Великият Ботев бива подложен на тази цензура, изщипване. Цензурата е страхотно пакостна, защото, ето пример пак от театъра да приведа, излиза пиесата Великата трагедия на Пушкин за Борис Годунов и разрешението на цензурата е да се печати, но да не се поставя на сцена. Тоест, те проявяват театрофобия, точно както Аристотел на времето. Да се печати, но не на сцена, защото на сцената ще се види разочарованието на Годунов от самия себе си. И той ги завършва накрая. Страшен жалък е този, у когото съвестта не е чиста. Страшен тот, в ком, жалък тот, в ком съвест ни чиста, казано на руски, който език за жалост все по-малко се разбира от младите поколения. Но ето казва го и на български, и на руски. Жалък си не силиш чиста съвест. Това е обобщението на Пушкин. И на сцената, когато това го изиграе добрия актьор, това сгромолясване над владетеля Борис Годунов, който да всичко, за да достигне висшата власт, как да стигне висши власт. Това са предупреждения. При Ботев ние откриваме сходство с Хамлетовото обобщение на Шекспир, нали, в монолога. Той казва, какво тогава е човек? Ако за главно благо има, т.е. не за благо изобщо, а за главно, ако само за това работи и се стреми, да хърка и да плюска, скот и толкова. Ето го сходството, което, разбира се, не е от подражание е направил Христо Ботев, а от прозрението, от откровението на своето изкуство, нали, на поетическото си вдъхновение и укриление, да заприличат неговата категорична инвектива срещу подобни мерзавци. Тя е глупец. Той се стреми по този начин да просъществува и не си задава въпроса човек ли или скот. Най-главният водораздел. Как мога аз да не натъкна на тези мисли и да не скоча, така да се каже, с своята
аргументация, умение или начин и да не напиша тази студия, която участва в книгата ми, когато изкуството откровение, за Христо Ботев. За Христо Ботев и за други български и за други, разбира се, автори. Тази книга е издадена от издателство Изток-Запад. Изток-Запад през 2007 година и се надяваме, че доктор Орлин Стефанов ще ни гостува още в нашето студио и ще имаме още доста интересни темите в нея ще ви подходят за нови покани и за Стамболов бихме поговорили по-обширно. Да, митът Стамболов. Да, това е важно. Доста, Русо споменахме, това участва. Доста личности и то от... от върховете, сега няма смисъл. И така доктор Орлин Стефанов интерпретира личности, произведения, тенденции, смисли, епохи. Цели епохи, които имат хилядолетия тези епохи. Нали? Театърът е всичко за вас. Именно, защото аз споменах, това е висше изкуство и ние трябва да се стремим то да може да бъде ефективно, а не да стреля с халосни патрони. И само тогава, понеже имаме в заглавието, което импровизирано се ставихме за кой ще говорим, добре, театърът днеска, освен вчера и утре. Да, утре театърът ще бъде силен, ако със своите уникални и неподражаеми средства и възможности ни помогне да бъдем не театрофоби, а театролюби, театрофили. Заради това, защото той ни казва уникални и неподражаеми истини, които иначе няма как да проумеем, защото докато не съм четонкаш там дадената пиеска, кой казва реплики, това как станало, ти по някакъв начин може да попаднеш в тълкователската клопка и облъчване на това, което ти се внушава да разбереш, докато четеш. А силното представление те еманципира от подобни внушения. И ти можеш да разбереш същината, драматическият тътен, колизиите на тези герои, които тръгват, разбира се, с най-добри намерения, а се сгромолясват в пропаста на своето невежество. Уважаеми зрители, ето това са вдъхновените божествени, може да се каже, прозрения на господин Орлин Стефанов, който бе гост на нашето студио на телевизия, национално-патриотична, българска. Да се надяваме, че ще имаме още подобни срещи, както в читалищата и в други институции културни, където ви изнасите вашите моноспектакли, така и ще бъдете и гост на студиото ни да продължим тези много интересни теми в ваше виждане, ваше интерпретация и ваше зрения. С удоволствие и винаги съм готов да откликвам, защото вие помните знаменития притча, може и да не е вярно, но е много правдоподобно, убедително. Архимед Милия плува в един вана или там какво бил се къпел и му идва на ум знаменития закон за хидростатиката, че всяко тяло, потопено в някакъв течност, флуид, бива изтласкано нагоре с онази сила, която е равна на теглото на изместената от него течност. И това казва Еврика. Изкача Милия гол да разказва това свое откритие. Толкова го вълнува да каже, да сподели. Така е бил убит Архимед, докато чертаял, поне в преданието, някаква фигура геометрична, идват завоеватели на неговата Сицилия и го заколват, защото как така той е роб и достоен само да умре. Светлият ум Аристотел.
Архимед. В този смисъл и аз съм готов да споделям и благодаря за поканата да разкажа за тези свои пробиви, да го кажем така, в застиналите и толкова пакостни догми в ушким човешкото познание. Т.е. то е фиксирано като знаене, но е като с мухите и 8-те крак. Наследеното знание, което не винаги е чиста монета. Уви. Доктор Орлин Стефанов, театърът вчера, днес и утре. На това нашето телевизионно предаване приключва. Всичко най-добро и до нови срещи. Дай Боже!